Не, това не е кара. Това е бащърбима сладкарка, която борави толкова добре с инструментите си, колкото и с думи. Моля? А речникът ти е като портмонето й. Беден. Прекаляваш вече. Но въпреки това незнайно как, тя успя да привлече вниманието на 5000 човека. Видя ли? Вярно, че на гените и видеа с рецепти имат повече записвания, отколкото харесвания, но това изобщо няма да го коментирам. Сега се мисли за суперзвезда и разправя наляво и дясно колко хора я следват. Много е сладка, но е глуповато наивна. Мисли си, че всяко видео, което качи, ще избухне овернайт. Другото нещо, в което безвъзвратно вярва, е, че всички хора трябва да я харесват. Не знам кога ще се научи, че хейтерите са най-големите й фенове и във всяко едно видео трябва да има нещо за хейт, за да може да стане вайрал. Не. Това изобщо не е за мен, не. Ако иска да бъде мила и добра и да вярва на всички, има едно място, което започва с Кар и завършва на Луково. Междувременно не виждате какви ги върши, опитва се да не прецака първият си бенд в сет, защото вече разбрахте колко и се отдава. Междувременно обстановката зад нея е спокойна, докато не се разбира, че прави торта. Субектите, разочаровани от факта, че не е за тях, се изнизаха мигновенно. Започнала с TikTok, защото обичала да редактира видеа. Завършила софтуни и трябва някак да оправдае парите. Изобщо хабер си няма от маркетинг, но баба й казвала, че е голяма артистка. Започна да завиждаш, мае. В архивите от 2016 намирам жалки опити за YouTube канал. Явно не е разбрала точно какво искала да каже баба й. Изпуснала си е шанса, защото точно тогава беше ерата на изгряващите звезди. Притеснявала се какво ще кажат хората за нея. Горкичката обаче не е наясно, че на бедни и богати се гледа и говори по различен начин. Да не задълбаваме в тази тема. Не знам как успява това момиче да го направи, но от първен провал накрая изижда нещо уникално. Най-после да ме похвалиш. В това видео гледахте как направи бент тортичка с панишпанови блатове, млечен крем и банан, кекчета от същото и глазурата е от швейцарски маслен крем. За разкош накрая добави малко боровинка и мента. Ако това видео ви беше интересно, последвайте я, поне да не се хвали на празно.